Много година празници. Много е важно да си останем и с 10 пръсти чифт очи. Припомням на всички. Внимавайте с пиротехниката. Наско Стаманов много любезно ни обясни къде да държим, как да го палим. И бенгалски огън навън. Не, вътре. Навън. Точно така. Внимателно и весело. Сега обаче искаме да отидем отново в Центъра за психично здраве в Русе, за да видим как се изработва красива коледна украса, която радва стотици семейства. Калчо Петков ни води там. Здравейте от Русенския център за психично здраве. Днес сме тук, за да ви покажем тези прекрасни коледни красоти, които се изработват тук. Изработват ги хората от Дневния център за трудотерапия, така ли? Точно така. Дневният център, това са нашата извънболнична терапия. Нали? И хората идват тук сутрин, работят, закусват, обядват, пием заедно кафе и... Имам и социален живот, който дори и някои други хора, които не са в нашия център, нямат. Нали? Ходим по екскурзии, сега в момента правим коледни украси, след това ще правим мартиници, след това правим великденски украси и... Цяла година програмата ви е заявена. Цялата година програмата ни е заявена. Освен това, хората от извънболничната терапия поддържат целия район за почистване на листа, клони, нали, всичко това, градинки, само че сега е зима, се е прави от нашите хора. Какво им носи тази трудотерапия? Наистина, помага ли им? Те сами ще кажат, ето е госпожата, тя ще каже. Да, много... Чакайте, чакайте да дойда при вас. Чакайте да дойда при вас, сега ще ми кажете как се чувствате. Много добре се чувстваме. Това е благотворителна изложба. Център се прави по рехабилитация за деца с увреждания, плувен басейн. И тези средства, които ще се съберат, ще отидат за този център. Тоест, вашите болни успяват да помогнат на други болни, да, със своя труд? Да, на деца с увреждания, които много добре им помага плуването и рехабилитацията. А кой е дизайнера на всички тези неща? Това го правим всички. И ние общо. Няма тук един дизайнер. Всеки, който си реши, ето както... До теб са. И както картичките ги изработваме всеки, като види нещо, всеки си променя и всеки си прави. Добре, я да видим сега другите хора какво правят. Охо, я вижте тук, елате тук, защото да може... Това какво е голям венец? Ами това е зелена дълга лента, която отваряме и след това се с метален венец. Това зеленото така го правя и става този венец. И след това го украсяваме. Ама вие сте големи специалисти тук. Ами да. От няколко години се научихме и е лесно. А как е шефката? Добричка е. Така ли? Да. Да. Няма лош шеф, нали? Я вижте какво хубаво говорят за вас. Няма. Така. Както казаха, вие сте голямо семейството. Точно като... А как избирате кой точно какво да прави? Ами значи те всеки, като дойде от начало тук, ето както тази госпожа, тя е от съвсем скоро, сега се учи да прави квилин кръгчета. Квилин кръгчетата се използват за тези картички. Тя сега се обучава да ги прави, за да може до година, като ви кажем, хайде направи едно нещо, тя да може да го направи самостоятелно. И то си показва човек дали може да прави пламенка, например, е абсолютна шампионка по всичко. Нали? Може да направи абсолютно всичко, без аз дори да й кажа. Нали? Защото тя вече е тук от 20 години. Чудесно. Аз много ви благодаря за това включване. Хайде сега като финал. Кой иска да пожелае нещо хубаво за Коледа? Я кажете, пожелайте нещо хубаво вие за коледните и новогодишните празници. Ами всички да са живи и здрави и всичките мечти да се сбъднат, който каквито има, и да сме живи и здрави, до година да се видим пак. Много ви благодаря. Това е от Русенския център за психично здраве.